Време за приключения е една от най-добрите анимации за 2010 години. Анимацията съдържа едни от най-добрите протагонисти, като Фин, Джейк, Марселин и много други любими на децата, както и на мен всъщност. Но днес няма да говорим толкова много за тази анимация, колкото ще говорим за героите в нея. Ще ги ранкнем, както виждате, и останете до края на видеото, за да разберете защо герои като Марселин и Били са надценени. Приятно гледане! Здравейте, аз съм Рости. Добре сте дошли в първия клип в новия ми канал. В този канал най-вероятно ще качвам контент на анимации и това е именно първото видео. Тук са всички герои от поредицата Време за приключения. Ето ги и нашите скали. Уникален, страхотен, добър, окей, просто не и мрази го. Започваме с един невероятно колоритен персонаж, а именно Фин човекът. Фин човекът има много падения и възходи. Естествено, връзката с баща му не се получи, връзката с претенциите също не се получи, но като цяло той е един доста готин персонаж, който със сигурност е любим на много хора, както и на мен. Въпреки незгодите му, той успява да стане все по-мъдър с времето. За това ще го сложа на уникален. Следващият персонаж е Джейк Кучето. Джейк Кучето е един доста интересен персонаж. Джейк Кучето е доста небрежно се отнася с ситуациите от време на време. В други моменти обаче виждаме неговата мъдрост, което е наистина доста добра част за него, но не бих казал, че ще го сложа в уникален. Не мога да кажа, че толкова харесвам колкото Фин, поради факта, че понякога много небрежно се отнася с ситуациите, които се явяват Фин и Джейк. Затова ще го сложа на страхотен, точно под Фин. Така, принцесата от Кодъвка. Принцесата от Кодъвка е един така нека си го кажа направо, въобще не е любим персонаж. Принцесата от Кодъвка е изключително властна, манипулативна. Фин я харесва. Тя обаче не, което е абсолютно файн. Лошото е, че тя може би някакси, как да кажа тя го манипулира. Въпреки това и точно благодарение на това, че той я харесва. Това поне аз си мисля. Затова бих я сложил на... Не знам, не мога да кажа, че е толкова лоша. Това ще е окей. Така, Марселин. Марселин е един от най-омразителните ми персонажи. Няма да го крия. На моменти е много лигава. На моменти просто не се отнася сериозно с ситуацията. Изключително дразнеща на моменти. Постоянно се оплаква за нейното минало. Не е нужно в почти всеки един епизод да го споменаваш. Особено ме издразни връзката между принцесата Кодъвка и Марселин. Не за друго, защото когато тя се случва, е натяквана просто хипер много социалните мрежи и от феновете на анимацията. Изключително много ме дразни. Затова ще го сложа на просто не. Не мога да кажа, че мразя, но просто не. Царството. Царството е нещо различно. Разбирате ли? Царството просто е нещо различно. Той просто е уникален. Той просто е уникален. Как мога да кажеш нещо лошо за царството, бе, човек? Как можеш да кажеш, бе? Бимо. Бимо... Какво да кажем за нея? Бимо е един много спокоен робот. Има си въображаем приятел, ако не се лъжа, това всъщност беше футбол. Бих казал, че това е един добър персонаж, който на моменти може би не получава толкова екранно време, колкото заслужава, но не мога да кажа, че има някакво конкретно мнение за нея. Принцеса Пихтия на Вселена. Много надменна, много властна, егото и просто е до небесата и това просто ме кара да я сложа просто. Има някои силни моменти, но като цяло не ми харесва. Дъга Белорога. Дъга Белорога, аз не мисля, че има нещо да се каже, просто добър персонаж, мисъл, не виждаме толкова много от нея, тя е по-скоро един второстепенен персонаж, именно приятелката на Джейк и един симпатичен персонаж, който по-късен етап се развива, но не толкова много, че да я симпатизираме. Така, принцеса Огън. Значи принцеса Огън, това, което направи с Фин е много долно. Много долно. Тя се събра с кифлата всъщност по такъв начин, че да се срами Фин. Нали? Не може така. Не може така. Той е the goat. В смисъл, не мога да го засрамваш по такъв начин. Това е. Ще я сложа в добър. Имаме принцеса... Не си спомням всъщност коя беше тази принцеса. След дълбок ресърч, най-накрая разбрах, че тази принцеса се казва Флейм Принцес, боже... Хънтър Принцес. Така, Хънтър Принцес виждаме много кратко. За много кратко време тя всъщност е приятелка на Фин. Беше приятелка на Фин. Но не мисля, че кой знае какъв персонаж. Второстепенен персонаж, който заряза Фин.
което е много долно. Така, добре. Филис. Филис е един от най-задълбочените персонажи, поне според мен. Един от любимите ми персонажи. Най-вече, защото неговата история е много трагична. Той е затворен в един меч и не може да се измъкне от него. А когато се измъква, Фин един вид мисля, че го предаваше или нещо подобно. И той накрая се ядосва и тръгва срещу него. След това отново се събира с него. И накрая просто умира. Да, доста трагична история на един от любимите ми персонажи от Време за приключения. Продължаваме с Гюнтер. Или Оргалорк. Ами Гюнтер... Как просто да му сложиш уникален бе, човек? Стига. Саймън! Добре, Саймън също е един от най-задълбочените персонажи в това шоу. Какво можем да кажем за Саймън? Можем да кажем, че е един наистина страхотен персонаж, който го виждаме в късните етапи и ранните етапи на Adventure Time. В ранните етапи, когато Саймън е все още царството, и в късните етапи, когато той все пак успява да се измъкне от тази хватка на короната и заживява един нормален живот, който в по-късен етап осъзнава, че е доста скучен, най-вече защото изгубва Бети, което е доста тъжно. Но като цяло би го сложил в страхотен. Един страхотен персонаж е това. Сега, Бети... имаме всъщност две Бетита. Едната Бети, която е от миналото, и едната Бети, която е от сегашното. Така, добре, да ще ги ракна просто. Значи, тази от Бети от миналото не я виждаме много често. С това просто ще я ракна на окей. Тази Бети от сегашното време обаче е доста интересна. Ако не знаете всъщност, тя се появява благодарение на един портал, който всъщност Саймън създава, понеже той всъщност тогава е царството, но се превръща в Саймън заради една магия. Обаче Бети, като вижда Саймън, веднага скача от портала в сегашното време и се опитва да го спаси от смъртта, понеже без корона той не може да живее. След като го спасява обаче, иска да развали заклинанието на короната. Толкова много епизоди имаш свързан с тази корона, но и казвам, историята беше много интересна, особено накрая, когато успя да развали заклинанието, но тя се жертва сама заради това заклинание. Така че бих сложил на страхотен персонаж. Наистина много добре се разви, особено след като скочи от портала в сегашното време. Магиосникът. Ох. Това е един от, може би, най-омразните персонажи на много хора. Справо, със сигурност, с право. Аз не мога да кажа, че толкова го мразя. Напротив, аз мисля, че той просто е неразбран човек. Мисля го, докато всъщност той не стана човек. На магиосникът бих казал, че ще го сложа в окей. Историята му е интересна, но след като се превръща в човек става малко безличен, така да го кажем. Али ще го сложа на добър. Така виждаме обикновения човек, който всъщност е магиостика след като се превръща в обикновения човек. Не знам какво повече да кажа за него, просто много се обезличи след като стана обикновения човек. Призмо. Призмо е нещо специално, разбирате ли? Вие ако не рекнете Призмо в уникален, Джейк ще дойде в съня ви и ще ви убие. Гарантирам ви го. Совата. Совата също е един доста интересен герой във Време за приключения. Виждаме не малко пъти в различни епизоди, как всъщност тя се появява, и след като се появява, разбираме, че след като совата се появи в твоя сън, сънят ти става реалност. Което наистина беше доста интересно за мен. Имаше една драма с любовна афера между него и една друга сова, но това ще го разказвам може би някой друг път, ако искате. Иначе ще го сложа с добър. Банановите пазачи. Не знам какво да кажа за тях. Те просто са създадени да са глупави. Нали? Само това ще кажа. Те просто са създадени да са глупави. Старчи. Старчи е много готин. Може би някой няма да го оценя чак толкова много, но Старчи просто е въплъщение на второстепенния персонаж. Разбирате ли го? Така ще се го сложа добър. Кехчето... за него също не се вижда толкова много като цяло за него. Виждали сме няколко пъти, който Джейк всъщност не го харесва, най-вече защото той понякога флиртува с така Белорога, но е един чилгай, който ме кефи, но не е нещо, кой знае какво откаже, ще го сложа добър. Канелената кифла. Моменти досаден, да кажем, че канелената кифла си е канелената кифла. Той няма какво да се променя, той си става простичък, създаден за това да пази в кавички красово бомбония, макар че Светогъвка очевидно не се е справил много
с това, ако всъщност се опитала да го създаде за това, но ще го сложа в окей, няма нищо специално за него. Дъв композителят. Той дъв композителят, нищо специално не се разправя за него. Общо взето е един пазител на Подборното кралство. Nothing special. Ще сложа в... ще сложа в добър. Добре. Безалкохолният тип. Безалкохолният тип има една доста интересна история, в която всъщност той става стража на принцесата Дъвка. Той става пазител на Подборното кралство, но умира, след което той пак се заживява. И той всъщност преди имаше жена, която по-късно го заряза, не за друго, защото беше всъщност мъртъв. И се намери друг мъж, който в последствие всъщност разбираме, че е старчи. Обаче, ти да видиш ли, той се съживява. След като се съживява, какво става с жена му? Зарязва ли старчи? Да, много ясно. И отива пак с безалкохолния. Просто така става в реалния живот. Иначе ще го сложа в страхотен. Така, многото Джеймс. Не знам какво да кажа за него. Сестрата, която, между другото, в един епизод доста добре се разказва нейната история, която пак, ако искате, ще я споделя в коментарите. Но за сега това, което мога да кажа за нея, че е нищо специално. Окей. Даже не помня как се казва този пич. Някакъв старец е. Окей. Това беше човекът, който научи Фин как да се бие. Аз мисля, че това е достатъчно, за да го сложим уникален. Той всъщност не го е научил точно да се бие. Този робот всъщност го научи Фин как да борави с меча доста по-добре. Което е просто страхотно. Аз не мисля, че има нещо, което се казва, просто уникален. Ментовият иконом. Ментовият иконом се занимаваше всъщност с черна магия, което не е много готинопично. Той си знае, оправи се по някакъв начин, как не го видя принцесата Дъв, как не разбра, че той занимава с магия, не знам. Не мога да си го обясна, просто не мога да си го обясна. Може би е било нарочно, но ще го сложа на страхотен, защото е страхотен. Това е косачът. Косача не го виждаме много често в епизоди, но е доста интересен, когато го видим. Виждали сме го естествено в различни епизоди, в които Фин или Джейк или двамата посещават подземното царство. Но не е нищо специално, просто един чилгай, който се занимава с работата си, в който по-късно етап всъщност си умира, което е доста гадно. Всъщност заради сина си, но за него може по-късно ще го сложа на страхотен. А та всъщност е, мисля, че жената на косача, и споменава се в един епизод, благодарение всъщност на нея Фин и Джейк успяват да победят детето на косача в далечни земи, но ще сложа в окей, всъщност не, ще сложа добър. Ето това е детето на косача. Надменен, обаче вижте сега, той си върши работата, аз го разбирам човека. Иска да стане най-великото същество на тази планета. Аз ако имах тази възможност ще да стана, така че ще го сложа на окей. Хоботина. Хоботина, доколкото всъщност знам, доста хора я мразят. Не мога да разбера защо. Защо мразят това сладкослънче? Какво ви е направило? Тя е абсолютно невинна. В смисъл, какво ви е направило това слънче? На моменти е малко дразнеща, но като цяло си е супер. Аз не знам какво да кажа. Добър. Сега това е мъжа на Хоботина. Мъжа на Хоботина се появява по един доста произволен начин. Сметка на това се развива по един страхотен начин и именно става мъж на Хоботина. Всъщност имаше един епизод, в който ще го напиша горе, ако сета по-късно в едитването, в който те показват прекалено любовта си и Фин и Джейк трябва да се отърват от това нещо. Имам много подобни епизоди, в които той се държи леко неадекватно, но като цяло е страхотен. Лич в бебешката му форма. Лич в бебешката форма, често да ви кажа, аз ли го харесвам много, защото е много досаден. Буквално се държи като бебе. Неадекватен, досаден, но просто доста ме дразни като цяло. Държи се като бебе. Той бива и да не се държи като бебе, след като е бебе. Но ще го сложа иначе той се казва сладък пи. Окей, брат. Така. Въобще не помня този пич кой беше, но който да беше, изглежда много симпатичен и сладък. Това е идолът на Фин, а именно невероятният Били. Били, от своя страна, е доста интересен, защото първоначално виждаме как дава ужасни съвети на Фин,
как да е пасивен, как въобще да не отвръща на негативната енергия. Той съветва го въобще да не посяга на никого. В по-късен етап обаче, когато Фин му казва, че това е глупаво и въобще не иска да го слуша какво говори и ще се продължава да се бие, стига да е наложително, той се съгласява. Да, обаче, интересното е при него, че Фин се среща само още един път с него. Именно в епизодът The Leech, в който всъщност Лич удира кожата му, ето този Лич, удира кожата му, изкормил го е и си я сложил на него. Което е изключително зло от него. Но Били, в това, което го виждам, бих казал, че е много overrated. Разбирам го, че е доста по-мъдър. Не можеш да видиш как една баба, примерно някоя удря. И ти въобще да не отреагираш по никакъв начин. Това за мен не е правилно. Така че, ще го това е бившото гадже на Били, което е доста симпатично. Доста симпатично момиче. Изпълняват всъщност списъка с желание на Били заедно с Фин. И виждаме, че тя е доста симпатично момиче, което за жалост виждаме само един път. РХВКП. Или РКВХП. РВКХП. Както и да е, този робот мята шпайове. Доста симпатичен робот. Тарството даже в епизода се опита да го привлече към себе, защото технически Тарството си го е баща. Понеже го оцелва със светкавица, благодарение на която той се съживява. Но той отказва. Което мен ме очуди в интереса и сината го сложа в добра. Нека споставим. О, Лич. Аз мисля, че просто трябва да го сложим в уникален, защото този бич може да ми изкуши след малко. Шелби е уникален. Аз просто не знам какво да кажа. Абсолютно чилгай. Даже имаше епизод, в който той създава братче, беше доста интересен. Това е братчето на Шелби, което е доста симпатично. Той беше влезнал в кухината на дървото, в къщата на дървото. И там се борише с, мисля, че един червей, за да докаже смелостта си. Което е страхотно. Браво. Ще го сложа в страхотно. Просто не. Разбираш ли? Просто не. Не помня името на тази госпожица, но доколкото се спомням, тя искаше всъщност... да я знам аз кого искаше. Така, продължаваме с принцеса Желатин. Желатин? Сериозно? Желатин? Какво можем да кажем за нея? Имаше един епизод, който трябваше Фин всъщност да й стане баща. Сериозно. Чакай, баща ли казах? Тоест съпруг. Епизодът е доста на моменти, доста интересен. Но пак един второстепенен персонаж, който не се изгради чак толкова много в моите очи. В принцип, знам тази коя, но не знам какво повече да кажа за нея. Виждаме само в един-два епизода. Държи се така, както трябва да се държи една принцеса. Брат. Принцеса Малин, която има изключително дразнеш глас. Имаше един епизод, в който даже Джейк искаше да я убие. Молех с това да стане, но уви. Беше заради една котка на имен убиец. Именно епизода се казва ето този, който е доста интересен. Но принцеса Маленка е окей. Има доста дразнеш глас, но принцеса Хот Дога, която е доста отвратителна, се опита някой път да целуне Фин. И ако се опиташ да целунеш Фин и той не иска, трябва да го оставиш на мира. Мразите. Така. Принцеса Мускул. Ако кажа нещо лошо, може да ме смажеш, така че по-добре да сложи на уникален. Така. Принцеса Надуваен замък, която всъщност се появява само в един епизод, която намеква на Фин една доста мръсна шегичка. Само в един епизод. Не мога много да кажа за нея. Окей, персонаж. Принцеса Костенурка. Принцеса Костенурка я виждаме много малко пъти. Очевидно е отдадена на работата си да бъде библиотекарка. И я виждаме много често около Фин и Джейк, точно когато са в библиотеката нормално. И обикновено я виждаме, когато прави забележки на Фин и Джейк, където вдигат много шум в библиотеката. Това не е готино, нали? Аз те мразя. Щом правиш нещо, което Фин не го иска, аз те мразя. Принцеса Дух. Принцеса Дух има една доста трагична съдба, в която се опитва да намери своя възлюбен. Успява да го намери, виждаме само в един епизод. Симпатична
принцеса беше, нищо особено. Благодарение на Джейк всъщност това случи доста интересен епизод всъщност. Ще го сложа някъде по екрана да го видите, ако искате. Ще го сложа на окей. Принцеса доктор. Просто доктор, да знам. Принцеса парцалка, която ме дразнеше поради някаква причина, даже и аз не знам как. Просто всеки път, когато я видя, иска да изключи телевизора. О, да, този човек е уникален. Не ме интересува какво кажете, този човек е уникален. Постоянно ме караше просто да изгледам епизод. Щом той е вътре, епизодът е специален. I've got something for you! A metal shoe! Don't you know, you might stub your toe! Джеймс Бакстър. Не харесате епизодите с него. Не, въобще, не ме кефих. Въобще даже. Така... Добре, мисля това да е за първата част. Коментирайте своя любим герой от тази анимация. Харесайте този клип, ако ви е харесал. Сабскрибнете се, ако искате да виждате повече такъв контент от мен. Забравяйте, включете се камбанката, ако искате да получавате известие за всяко мое видео. И ще видим следващия път. Чао!